Сега ще ви покажа какво може да си купите за 175 000 евро в чисто нова бутикова сграда в квартал Галата с ето тази морска панорама. В апартамента има поставена кухня, освен че е завършен до ключ, която е оборудвана с висок клас електроуреди на АЕГ, има много шкафове и това я прави много функционално. Освен кухнята, има и напълно завършена красива баня. Както от хола, така и от спалнята имаме излаз на широката веранда. Апартаментът е 96 квадратни метра, 30 от които са тази прекрасна веранда с повдигнат под, който прави поддръжката изключително лесна. Тук могат да бъдат поставени градински мебели, да пиете сутрешното си кафе, дори да вечеряте, да се събирате с приятели и да се наслаждавате на тази прекрасна гледка. За оглед на място с мен се обадете на посочения телефон в бялата.